Създавайки модела Flying Star, италианските специалисти от Тунинг Ателието Кароцерия Туринг Суперлиджера са оставили почти без промяна ходовата част и оборудването в салона на донора Bentley Continental GTC Speed. Купето е изработено в стил Shooting Brake, циврато комби, каквото се опитаха да направят и Audi, Aston Martin и Mercedes. Но докато изброените марки правят крупносерийни автомобили, Суперлиджера залага на максимата – прави по-малко, но продавай по-скъпо. Само 20 бройки от Flying Star, всеки на цена от 600 000 евро, ще бъдат предложени на ценителите на скъпи и нетрадиционни автомобили.